Преди малко повече от година Sony представиха революционният си модел Xperia Z. Той бе основоположник на един изцяло нов дизайн и сегмент в редиците на марката. Луксозен смартфон, който в същото време беше устойчив и на мокрене. Нещо, което Samsung едва сега постигнаха при премиерният си Galaxy S5. През септември на пазара се появи своеобразният фейслифт Z1, а сега по време на тазгодишният MWC в Барселона станахме свидетели на премиерата на третото поколение Xperia Z. Уважаеми дами и господа, Digital BG представя първото българско обзорно видеоревю на Sony Xperia Z2. Разглеждайки дизайнът на телефона, той до голяма степен е наследил визията на предшественика си. Лицето и гърба са със стъклено покритие, а периферията комбинира два вида пластика, като единият много наподобява метал. Налични са и характерните плътни капачета, които подсказват, че този смартфон отново е устойчив на мокрене и прах. Неговият диагонал достига 5,2 инча, като по този начин сред актуалните флагмани Xperia Z2 се превръща в смартфона с най-голям дисплей. Например, Samsung Galaxy S5, премиерата на който ви показахме вчера, е с 1/10 от инча по-малък. Също както при него спрямо S4, така и Z2 спрямо Z1 е с по-ниска плътност на пикселите за 1 инч. Основната камера на смартфона не е претърпяла никакви физически промени спрямо това, което бе представено през септември миналата година у Xperia Z1. Процесорът, който захранва Sony Xperia Z2 е последното поколение Qualcomm Snapdragon 801 с моделна абревиатура MSM8974AB. Той е 4-ядрен, с архитектура Krite 400 и работи с тактова честота 2,3 ГГц. RAM паметта е нараснала от 2 на 3 ГБ, а графичният процесор се е запазил непокътнат Adreno 330. Същото можем да кажем и за вградената памет, която е един единствен вариант с обем 16 ГБ. Разширението на microSD картата памет пък разпознава формати до 64 ГБ. Уважаеми зрители на каналът на Digital BG в VBOX, ако синтезираният трейлър към премиерният Sony Xperia Z2 ви е бил интересен, можете да видите и по-детайлният му вариант в официалният ни сайт. Директен линк ще намерите в текста по-долу.